Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Благодаря за писмата, които ми изпратихте. Последните 2 видеа разбуниха духовете. Много хора ми писаха и ми благодариха, че съм се върнала отново на темата за душите на починалите хора. И ето, днешното видео е посветено на вашите въпроси. Как се прави сеанс за прошка, когато сме били много болни, за да разтоварим негативната енергия, гнева, обидата и омразата? Този въпрос го зададе една зрителка, която каза, че от известно време е много болна и просто не може да прости на всичките онези хора, които са я предали, които са й направили лоши неща, и понеже непрекъснато мисли за всичките тези неща, тя се усеща все по-зле и по-зле. Актът на прошка е много важен в нашия живот. Защо? Няма човек, на когото да не му се е случило някой да го обиди, някой да го разгневи, някой да постъпи лошо с него. Всички ние изпитваме негативна емоция, когато някой постъпи лошо по отношение на нас. И всъщност тази негативна емоция в лицето на омразата, на гнева, на обидата се забива вътре в нас, в нашето тяло, и по този начин се раждат, образно казано, болестите. Онова, от което ние, като човешки същества, боледуваме. Какво бихме могли да направим, за да не допускаме тази негативна енергия да остава в тялото ни? Най-лесното нещо, което можем да направим, е така нареченият сеанс за прошка. Какво представлява той? Трябва да си определите един ден, в който да останете в къщи за 1 час, но да е на място, където да е тихо, да е спокойно, да няма телефони, да няма телевизия, да няма интернет, за да можете по някакъв начин да се съберете вътре в себе си и да се опитате да си спомните всичките онези хора, на които трябва да простите. Трябва да вземете една кутия, независимо каква е тя, дали е картонена или е от дърво, няма значение. И в тази кутия да започнете да слагате имената на тези, на които не можете да простите. Вземате лист и химикалка. Листа трябва да го нарежете на малки листчета и на всяко от тези листчета започвате да пишете имената. Пишете първото име и казвате на глас: аз ти прощавам за това, че ти постъпи в този и този момент лошо с мен. Аз вярвам, че въпреки твоята постъпка, нашите взаимоотношения биха могли да се подобрят. Аз не изпитвам омраза към теб. Аз вече ти простих. Пишете, след това слагате това листче в кутията, след това взимате ново листче, пишете името на следващия човек и по същия начин, с ваши думи, си спомняте какво той е направил срещу вас и защо го е направил, каква е била причината. На колко човека можете да простите? На много, на 10, на 20, на 30, на всички онези, които са провокирали вътре във вас негативни чувства, към които изпитвате омраза или в душата ви се е наслоила обида срещу тези хора.
или непрекъснато мислите за техните действия и постъпки, които са били във ваш ущърб. След като напишете имената на всички хора, за които сте се сетили, че те са направили нещо срещу вас и са ви наранили, образно казано, затваряте кутията, излизате навън и търсите място, където бихте могли да запалите тези всички листчета. Когато намерите такова място, слагате листчетата там. Това може да бъде в нещо метално, може да е пак кутия, може да е някакъв метален съд. Запалвате всички листчета и докато горят, произнасяте следните думи. Аз прощавам на всички вас за това, че вие ме наранихте. Аз ви прощавам за болката, която предизвикахте у мен. Аз ви прощавам за обидата, за унижението, за лошите емоции, които изпитах, докато вие постъпвахте лошо с мен. Аз вече нямам гняв в себе си. Аз вече не изпитвам обида. Аз вече ви простих. Това е примерно изречение или изречения, които можете да кажете. Вие можете да го кажете по начин, по който той идва вътре от душата ви, от сърцето ви. Но много е важно този акт на прошка, който правите, да бъде искрен, да бъде истински, защото в подобни моменти, когато ние прощаваме, не бива да лъжем в себе си. Не да го направим ето просто така, колкото да се каже, че сме направили акт на прошка, а всъщност вътре в нас да продължават да бушуват тези отрицателни емоции в лицето на обидата, на лошите чувства, които изпитваме, на гнева, на омразата. Когато правим подобни неща, ние трябва да бъдем наясно със себе си, че тръгваме по нов път, че няма да позволим повече всичките тези отрицателни емоции да ни докосват. Когато направим този акт на прошка, ние действително трябва да го направим искрено, от душа и от сърце, за да можем да се освободим от всичките тези негативни емоции, от гнева, от обидата, от спомена за тази лошотия, която ни е направена, и да можем действително да вървим напред. Много пъти някои от тези хора, след като ние вътре в себе си сме им простили, се опитват отново да ни правят нещо лошо. Какво да направим в такъв случай? Как да постъпим? Понякога гневът на тези хора, ако те са ни близки, познати, роднини, приятели, в определени моменти е насочен към нас и той ни стига. Как да реагираме тогава? Най-лесно е да реагираме спокойно. Стига да можем. Когато някой се обърне и ни каже нещо лошо, да се засмеем, да се обърнем спокойно към него и да му кажем: и аз те обичам. Аз вярвам, че ти не мислиш всичките тези неща за мен. Просто ти си разгневен. По този начин ние няма да позволим на отрицателната енергия да ни достигне, защото в моменти на гняв, в моменти на обида, ние се отваряме всичките тези отрицателни емоции да влязат вътре в нас. А точно това не бива да позволяваме, защото на събраната отрицателна енергия и мислите за всичките тези лоши неща, които са ни направени, карат тялото ни да боледува. Така че,
Актът на прошка за всеки от нас е много важен. Ако ние се научим да прощаваме, болестите няма никога да се заселят вътре в нашето тяло, а просто ще ни заобикалят, така да го кажа. Така, следващ въпрос. Защо някои души, починали при катастрофи, не се прибират в отвъдното? Как можем да им помогнем? 5 или 6 човека зададоха този въпрос. Това е един много важен въпрос, свързан с душите на починалите хора, когато те са починали при някакви трагични обстоятелства, както са катастрофите. Какво може да се направи веднага? Веднага трябва да се поръча за починалия човек 40-на литургия, в която и да е църква, където сме сигурни, че ще я прочетат. Второто нещо, което можем да направим и трябва да направим, е да извикаме свещеник на мястото на катастрофата, там където се е случило нещото. И той да прочете една молитва за успокоение на душата. Ако той може да вземе със себе си светена вода, да се наръси, също би било добре. Душата много пъти обикаля на мястото на катастрофата. И когато има няколко души, които са там на това място, т.е. има няколко човека, които са починали на това място при такива трагични обстоятелства, това място вече е населено с отрицателна енергия. Нашият народ има една приказка – гробът го вика. За съжаление, тези места на катастрофи трябва по всякакъв начин да бъдат обозначавани и нещо да бъде направено за душите на тези починали при трагични обстоятелства хора. Ако всеки от нас може да направи нещо малко в лицето на тези неща, които казах, би могъл да им помогне. Освен това, когато човекът е починал на даденото място, независимо дали това е блъснал се в дърво или на завой колата излетяла или блъснали се 2 коли, на мястото, където е станал този инцидент, е добре да се сложи паметник или да се означи по някакъв начин, да речем с дървен кръст, да се сложи некролог на човека, да се слагат цветя, т.е. да се минава периодически, докато душата му се успокои и премине в отвъдното. Защо? Защото много пъти се получава така, че ако при предишни катастрофи са останали души и не са се прибрали в отвъдното, те все едно викат и още други хора, които да загинат там. Мястото е цялото с отрицателна енергия. Ако дойде някой радиестезист и го замери, просто ще го установи черно на бяло. Ще го види. Но често пъти, когато ние минаваме през такива места, понякога ни полазват тръпки, понякога имаме неприятни усещания. Това е защото много от душите на починалите са останали там на мястото. Те не са се прибрали в отвъдното и стоейки там, те пък устят на всички, които минават през това място. Затова е важно в подобни моменти веднага да направим тези няколко неща, за да можем да помогнем не само на душата на този, който е наш близък или приятел или познат, а да помогнем на всичките онези души да тръгнат по пътя си към отвъдното. Така, следващ въпрос. Зададен от една зрителка, чийто съпруг бе починал. С коя жена ще бъде мъжът в отвъдното, ако е имал 2 жени? Сега, нашите души слизат тук в настоящия си земен живот. Преминава животът им, те са се сблъскали с много страдания и изпитания или са изпитали много прекрасни моменти, които да отнесат със себе си.
много от тези хора са имали по няколко брака. И всъщност тези бракове са били щастливи. Но да речем, на мъжът е починала съпругата и после той е срещнал нова любов. И когато се приберат всички в отвъдното, с кого ще бъде душата на мъжа? Погледнато по този начин, на земята ние винаги казваме, че ето този мъж и тази жена са двойка. И те трябва, нали, в отвъдното да преминат заедно и да бъдат заедно. Но нашите души са имали много животи, те са имали много прераждания, те са имали много партньори. И всъщност там горе в отвъдното те имат еднакви взаимоотношения с всички души, с които са били заедно. Тоест в отвъдното имаме духовни семейства, нямаме лични семейства, както е тук. Имаме добри взаимоотношения с всички онези, с които сме били заедно в предишни животи. И подобно разделение на съпрузи и съпруги, нали, в отвъдното не съществува. Така че един ден, когато всички ние се приберем горе в отвъдното, нас ще ни чакат много души, с които сме били заедно. Те ще се радват да ни видят, те ще ни посрещнат, защото те ни обичат. Следващ въпрос. Дали ако имаме ритуали за нашите починали близки, като паленето на цигара, трябва да продължим да ги правим? Това е също въпрос на една зрителка. Когато ние сме били семейства, ние сме си имали наши ритуали. Например, отиваме, сядаме навън, пушим заедно и си говорим. Или отиваме, пием кафе заедно на определено място. И когато единият от партньорите тръгне към отвъдното, ние изпитваме тъга, мъка, болка и всъщност тези споделени моменти на нас ни липсват. Аз съм сигурна, че душите на нашите починали близки също мислят за тези споделени моменти. И когато ние се сещаме за тях и искаме да направим нещо такова, като да им запалим цигара, те действително се радват и получават добра енергия. Същото е, да речем, ако ние сме ходили заедно по планините, правили сме различни туристически преходи и сме били заедно в една група. Много пъти, аз даже имам близки, които правят това, душата на нашите починали близки е там заедно с групата. Тя усеща тази енергия на любов, когато ние говорим за нея. И всъщност, онова, което сме правили заедно, ние продължаваме да го правим сами. Така че всичките тези ритуали, които вие имате с вашите починали близки, можете да ги правите непрекъснато. Като влагате в действията си или в онова, което казвате, цялата обич, на която сте способни, за да може тази прекрасна енергия да стигне до душата на вашите починали близки и да ги подкрепи. Следващ въпрос. Защо понякога виждаме нашите починали близки сред тълпата от хора? И когато ги доближим, магията свършва. Писаха ми няколко човека с конкретни случаи. Една зрителка сподели, че отивайки до супермаркета е видяла починалия си баща и когато е доближила близо до човекът, той е проговорил и тя е разбрала, че всъщност това не е починалият ти баща. Но какво означава подобен знак? Нашите починали близки искат да ни дадат знак, че там някъде те съществуват, че тях ги има. Тогава те ни насочват към определени хора, както е било в случая, които приличат на тях самите. И виждайки тези хора, ние имаме чувството,
че се е получила една магия, че нашият починал близък, в случая бащата на тази зрителка, е бил там. Това са само моментни магически ситуации, така да го нарека, за да можем ние да помислим за нашите починали близки. Още няколко човека писаха, че имат подобни случки, че са виждали в тълпата все едно свои починали близки и когато са се доближавали до тях, все едно те са изчезвали. Това са едни така наречени илюзорни моменти, които душите на нашите починали близки ни дават, за да могат да ни подкрепят в мъката, която ние изпитваме по тях. Защо? Защото те виждат, че ние се тормозим, те виждат, че ние изпитваме мъка, болка, тъга, че не можем да прежалим загубата им. И те искат да ни дадат знак, че те някъде там съществуват. А това някъде там, разбира се, е отвъдното. Аз говорих в много от видеята, че ние сме в ерата на Водолея и че отвъдното ще започне да става видимо за много от нас. Това са тези малки знаци, които душите ни дават, че тях действително ги има. Имам още няколко случая. Само кратичко ще разкажа два от тях. Например, една жена, която е починала на определено място, е започнала да се появява там, т.е. душата й е започнала да се появява на мястото. И всички са били в паника, как може, като те вече са я погребали, как може те да виждат силуета и там на мястото, където е починала. И всъщност това е било знак, че нейната душа продължава да броди още на самото място. И когато те са направили за упокойна молитва, нещата вече са били доста по-добре. Тя е спряла да се появява на мястото. Тоест, когато душа на наш починал близък се появява, тя иска да ни каже нещо или иска да ни даде сигнал, че нещо предстои. Така и другият случай, съвсем накратичко, е свързан с мои приятели, чиято близка бе починала преди много години, пътувайки в друга държава, возейки се в метрото. Изведнъж те решават, че трябва да направят снимка на някакъв пейзаж и снимайки всъщност този пейзаж, когато показаха снимката, на снимката стоеше тази тяхна близка. Тоест, душата й ги съпровождаше по време на това пътуване, което те бяха решили да направят. Има много чувствителна, така да я нарека, техника в лицето на тези фотоапарати, в лицето на различни камери, които могат да заснемат душите на нашите починали близки. И аз вярвам, че в много скоро време, тъй като ерата на Водолея е все пак ера на големи открития, ще се появят и първите съобщения, че ето, на това и това място е заснета душата на еди кой си и всъщност хората, които са били там, ще са го разпознали. Така, следващ въпрос. Защо в отвъдното съществуват холограмни сгради от различни периоди от развитието на света и човечеството? Когато аз ви разказвах за отвъдното и за различните нива, ние говорихме и за това по-нататък, че нашите души преминават през някакъв вид обучение, така да го нарека, в зависимост от периода, в който те ще се преродят. И
Понякога тези сгради са необходими да бъдат създадени като холограми. В отвъдното казахме, че няма абсолютно нищо материално, всичко е енергия. Но душите, когато се обучават за следващия си живот, за следващото прераждане, трябва да знаят къде се намират. Трябва да са наясно какво е времето, какво ще се случва, наоколо, за да могат всичките тези неща като знания, самите души, да ги продуцират, когато дойде моментът на прераждането. Тоест, да не са слепи и глухи, образно казано, а просто да имат необходимите знания, за да могат да постъпват правилно в това си прераждане и да изпълнят плана на душата, заради който са дошли. Понякога, когато душата се прибира отново в отвъдното и е имала прекрасни моменти в този си земен живот, тя си спомня за тях. И тя отива, да речем, ако е живяла в Гърция, тя отива до холограмната сграда на Акропола и си спомня за този живот. Или ако е живяла във Франция, в Париж, отива до Айфеловата кула и си спомня всички прекрасни моменти, които е имала там. Тоест, холограмните сгради от една страна служат като помощно средство душата да се обучи, от друга страна те служат като средство душата да си спомня различните прераждания. В отвъдното има много холограмни образи на най-различни неща. Понякога, когато съм търсила информация, съм получавала следните отговори. Например, много от нещата, които тепърва ще бъдат открити на Земята, са измислени преди това горе в отвъдното. Тоест, всичкото това е измислено, тествано, апробирано, ако щете, горе в отвъдното, и след това като насочена идея е пуснато, образно казано, към мозъка на конкретният учен, който да може да го открие в кавички отново в земните условия и по този начин да го приложи, за да бъде животът ни тук на Земята по-добър. По този начин се създават всичките тези открития и когато ние говорихме за нивата в отвъдното, ние казахме, че има души, които се занимават точно с това. Те работят в тази посока. Когато аз ви разказвах за нивата в отвъдното, аз се спрях на различните нива, но аз не ви казах, че много пъти, когато съм разговаряла с души на починали и съм ги питала те какво правят в отвъдното, много от тези души казваха, че те са заети, че те работят. И на мен ми беше много странно по какъв начин те работят. И всъщност това са така наречените проекти, в които са включени много от тези души и те са в различни области. Каква е целта на тези проекти? Целта е да се стигне до открития, за да могат тези открития като насочени идеи да бъдат пуснати към наши учени или да речем различни идеи да бъдат пуснати към главите, образно казано към мозъците на някои интелектуалци, за да могат нещата на Земята да се подобрят. Така, следващ въпрос. Как да познаем кой е нашият път? Как да разберем, че сме осъзнати? Няколко човека зададоха този въпрос. Сега, трудно е
да можем да кажем за самите себе си, да, ние сме осъзнати или да, ние не сме осъзнати все още. Осъзнаването е белег на душата. Осъзнаването ни е вътрешно усещане. Какво усеща човек, когато е осъзнат? Първо, той спира да изпитва страх. Второ, той започва да живее в хармония с самия себе си. Трето, той не допуска отрицателни емоции, които да го събарят, образно казано, емоционално или морално, ако щете. Той се старае да бъде непрекъснато в едно състояние на спокойствие, на така наречената нирвана, в което да не допуска абсолютно нищо отрицателно. Освен това, този човек, който е осъзнат, той вече е стигнал до отговорите, които го интересуват, което означава, че бидейки в настоящия си земен живот и срещайки се с много изпитания, за да върви по пътя си, той е стигнал до различни прозрения. За него вече е ясно, че той е не само това човешко тяло, а че вътре в това човешко тяло се намира неговата душа, с която той е дошъл от отвъдното. И в това човешко тяло той ще продължи да пребивава до края на живота си. Осъзнаването е винаги белег, че ние сме на пътя, че ние искаме да срещаме хора, които говорят образно казано на нашия език, които имат нашите интереси, които споделят духовните ни интереси. Понякога осъзнаването е свързано с различни интелектуални интереси. В днешно време духовното, божественото и науката са си дали среща. Духовното прави стъпка към науката, науката прави стъпка към духовното. И моментът, в който те ще се срещнат, е моментът, в който науката ще открие, че Бог съществува. И те ще тръгнат заедно, ръка за ръка, и няма вече да има противопоставяне между науката и духовното. Така, следващ въпрос. Защо телата на светците, които ние наричаме мощи, изпълняват наши желания и ни дават силна енергия? Един много интересен въпрос. Светците. Светците, това са всъщност духовни учители, които са слезли на земята и които се стараят да просвещават хората около себе си, да им помагат да свикнат с идеята, че Бог съществува, за да могат да живеят по-лесно и за да могат да бъдат част от онази духовна общност, която е слязла тук на земята. Светците са души от най-високите нива. Душата ни има чистота и вибрация, което означава, че влизайки в съответното човешко тяло, тя го преобразува и на базата на тази чистота и вибрация, тъй като то приема нейната чистота и вибрация, стават различни промени в него. Какво са мощите? Това е всъщност тялото на съответния човек, което е неразрушимо, т.е. вечно. Нашата душа е безсмъртна, т.е. тя е вечна. И когато тази душа е слязла от високите нива, човешкото тяло, в което тя се е въплатила, е поело тази висока чистота и вибрация. И всъщност то е станало, образно казано, безсмъртно или вечно.
Но нашата душа не може да пребивава през цялото време тук на земята. Тя трябва да се прибере и в отвъдното. Такъв е кръговратът на душите. Такъв е техният път. Те идват за малко тук в земното училище, след това се прибират в отвъдното, поемат следващите задачи и идват отново на земята. Така че телата на светците са врата към другия свят. Телата на светците са място, където нашите молби биват чути. Биват чути и директно изпълнени. Затова, когато отиваме и взимаме късче от тези мощи, те ни дават много силна енергия. Аз съм разговаряла с няколко човека, които бяха ходили на поклонение пред мощите на един светец. И аз ги питах какво усещат. Те си бяха взели едно малко късче, нали, от мантията, нали, на този светец. И те казаха, че са усетили една много силна енергия. И че просто са изпълнени с толкова много енергия, след като са взели това късче, че те вярват, че в тяхния живот ще настъпи голяма промяна, че ще дойдат добри неща и че желанията, за които са помолили, ще се изпълнят. Всъщност, докосвайки се, образно казано, до този друг свят, това са висшите нива на отвъдното, на духовния свят, човек може да си пожелае много неща. И всъщност желанията му да стигнат там, където могат да бъдат изпълнени. Тоест, мисъл формите, които ние си представяме, когато си пожелаваме нещо, да бъдат получени и всъщност да ни бъде изпратено послание, че нашето желание ще бъде изпълнено. Още в древни времена, вие знаете, че в древният Египет телата са балсамирани и всъщност това не е било случайно. Древните египтяни са вярвали, че душата е безсмъртна, че тя е заела поредното човешко тяло и когато тя го напусне, те са искали това тяло да не се разлага, да не умира. По тази причина са го балсамирали, за да може душата, когато реши, да дойде и да влезе в това тяло и да го ползва. Както виждате, още в древни времена знанията за духовното са били известни, но в зависимост от различните ситуации в света, в зависимост от това, че много народи са изгубили тези знания, днес, в наше време, ние все едно ги откриваме или преоткриваме отново. Тоест, знанията на Земята са съществували винаги, но просто онези, които са ги носели, понякога са им ги отнемали или понякога са ги изгубвали. И по тази причина човечеството минава през един кръговрат, все едно да открива, образно казано, топлата вода. Днес ние откриваме неща, които отдавна са били известни на древните народи. И всъщност ние ги откриваме, защото това са духовни знания. Те са дадени тогава, те ни ги дават и сега, и от нас зависи ние да ги приемем, да се опитваме да ги осъзнаем и да ги използваме. Защото каквото е горе, това е и долу. Знанията, които има в отвъдното, са достояние и на нас,
като човешки същества, защото нашите души, слезли от отвъдното, са слезли с тези знания, но бидейки в човешко тяло, те ги преоткриват отново. Те се осъзнават отново и всъщност нашата душа, пребивавайки в човешко тяло, осъзнава до такава степен човешкото тяло, че то разбира, че вътре в него се намира една безсмъртна душа. Следващ въпрос. Каква роля изпълняват чудотворните икони? И защо енергията, която строи от тях, ни подкрепя и ни мотивира да живеем? Този въпрос е подобен на предишния. Чудотворните икони са рисувани от някой, който е бил с висока вибрация. Тоест, той е вложил в тях божествена енергия. И всъщност чудотворната икона представлява все едно врата към друг свят. Заставайки пред нея, ние усещаме една силна енергия. Казвайки желанията си, все едно нашите желания биват чути отвъд и след известно време се изпълняват. Тоест, чудотворните икони са все едно подкрепата на Бог, за да се възвърне нашата вяра, за да знаем, че не сме сами, че някой бди за нас, че някой иска да ни подкрепи, а този някой, това е Бог. Докосвайки се до енергията на чудотворната икона, ние все едно получаваме енергия свише. Нашето тяло се насища с тази енергия. И след подобни посещения при чудотворни икони, ние имаме чувството, че сме попили вътре в себе си добрина, милост, любов, човещина. И все едно досегът с чудотворните икони ни кара да се усещаме по-човечни, по-добри, с желание да даваме любов, с желание да правим добро. Тоест, досегът до онзи друг свят на Божественото, действително ни кара да поемем, да получим тази божествена енергия, чрез която да се опитваме да бъдем различни, да служим на доброто, да имаме вяра и да имаме сили да вървим по пътя си напред. Аз съм сигурна, че всеки от вас, когато е заставал пред тези чудотворни икони, има чувството, че все едно плува, че тялото му подскача или че получава една енергия, нали, че различни хора казват, че получават иглички, нали, в тялото, в пръстите. Това е така наречената божествена енергия. И всъщност тези чудотворни икони, когато стоят много време в църкви, в манастири, в отделни закрити помещения, имате чувството, че тази енергия, която е събрана там, ви кара все едно да вървите като на сън или кара тялото ви все едно да подскача. Защо? Защото вашата душа, която е част от Бога и която е безсмъртна, поема тази енергия, насища се с нея и все едно се радва и е щастлива и все едно иска да излезе от тялото, така както човек се радва и подскача. Нещо подобно, образно казано, се получава при досега с чудотворните икони. Душата е тази, която поема енергията, тялото също, но душата е тази, която се докосва до първоизточника, до Бог, защото чрез чудотворните икони на нас ни се дава шанс да се докоснем до Божественото и до Бог. И последен въпрос за днес, тъй като видеото стана отново много дълго. Една читателка пише следното.
Аз мисля, че отключвам способности. Аз много се страхувам. Не желая да имам способности. Какво бихте ме посъветвали? Сега писаха ми няколко човека с подобни въпроси. На всеки от нас му е дадено в определен момент да се отключат вътрешните му сетива. Това не бива да ви плаши. Защото един ден всички ние ще бъдем чуващи и виждащи гласовете от отвъдното. Но в момента, ако много от нас не са готови за тази тежка участ, така да се изразя, когато човек не е готов да има способности, т.е. когато не е готов да се отключат тези вътрешни негови сетива, той би могъл да се опита да се балансира. Какво означава това? Най-добре е да вземе да чете един псалм 91, това е библейски псалм, който е за защита, за да може тялото му да бъде защитено през цялото време. Отключването на вътрешните сетива е свързано с бушуване на различни енергии в тялото на човека. Той може да започне да чува гласове, да вижда образи, т.е. вътрешните му сетива, когато се отключат, той започва да вижда неща, които са невидими за другите хора. За да може това да бъде по някакъв начин спряно или намалено, защото при всеки човек това е различно, той може да си послужи с този защитен библейски псалм. Псалмът трябва да се чете както срещу външни влияния, минимум по 14 пъти на ден, за да може в човешкото тяло, на конкретния човек, да има едно спокойствие. Защо казвам тези неща? Защото отключването на способности при някои хора ги кара да изпитват огромен страх. Просто те се паникьосват, те треперят, те смятат, че полудяват и така нататък. Тежки са при доста хора тези неща, тъй като те смятат, че с отключването на способности на тях непременно ще им се случи нещо лошо. Ние имаме вътрешни сетива. Освен основните човешки сетива, ние имаме и вътрешни сетива. Ние имаме трето око и всъщност във връзка с чакрите, за които аз говорих, когато правих видеото за болестта, 6 и 7 чакра се отварят и всъщност човек започва да вижда и да чува с вътрешните си сетива духовния свят. И да речем, да вижда душите на починалите хора или да чува онова, което те му говорят. И понеже човек не е балансиран през цялото това време, страхът е много често явление и повечето от хората не желаят да отварят вътрешните си сетива и даже да имат способности. Те не желаят тези способности да се проявяват по никакъв начин. Това е личен избор при всеки човек и ние не можем да обвиняваме никого. Въпросът е самият човек да си помогне, за да избалансира този момент и да се усеща емоционално, физически и психически добре в това тяло. Така че, когато се започне с четенето на псалма, това би му помогнало. Още от старите времена бабите съветват, когато човек не иска да вижда умрели и да ги чува, до главата си да постави различни зелени растения. Кои от тези зелени растения? Да постави индреше, да постави мушкато и просто до главата му тези цветя да стоят,
за да може енергията, която преминава през него, тези цветя да я поемат. Защо казвам тези неща? Защото отключването на способности е свързано с една различна чистота и вибрация, която душата на този човек има. Самата чистота и вибрация на тялото му се променя. И за да има баланс, помагат също тези зелени растения. Какво да направи още човекът? Онова, което винаги съветваме, човекът да започне бавно и полекичка да чете. Да чете различни неща, за да може съзнанието му малко да се разшири, да не се страхува от онова, което му се случва, защото ние винаги се страхуваме от нещата, които не познаваме, а когато те са ни вече познати и известни, ние не изпитваме страх. Ние се осъзнаваме и ги приемаме. Кой знае, може би след известно време, когато човекът малко се просвети, ще се радва, че отключва способности, ще се радва, че може да вижда други светове, ще се радва, че може да чува послания от отвъдното, ще се радва, че неговата душа е повишила чистотата и вибрацията си и чрез нея той може да комуникира с отвъдното и с духовния свят. Идват нови времена. В ерата на Водолея сме вече. Всички ние се осъзнаваме. Всеки ден, всеки час, всяка минута. Душите ни вътре, в телата ни, са събудени и душите ни карат да вървим и да бъдем в крак с новото време, да следваме онзи път, за който сме дошли тук на земята, да станем част от онази голяма общност, духовна, която е слязла тук на земята и която е слязла, имайки една единствена задача – да помогне любовта, божествената любов, да се разлее върху всички онези, които са на земята, да помогне на хората да се усещат братя, да се усещат посветени в онова голямо знание, свързано с духовното, да осъзнаят, че не са само едно човешко тяло, а че душата вътре в това човешко тяло е силна, тя е неунищожима, тя е вечна, защото е част от Бога. Аз ви благодаря от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващите видеа. Довиждане!